Здравейте хора и добре дошли, здравейте мили геймери и добре дошли в първото гейминг видео за канала, в което днес ще играем играта Грани. Както виждате, може би камерата може малко да закрива от Грани, но пише Грани. Така че ако искате още видеа на тази игра и на други, абонирайте се за канала, оставете едно харесване на това видео и се абонирайте за канала с камбанката, за да получавате известия да кача нови видеа. А сега нека да започнем с това видео, само преди да продължим с видеото, което доста време искам да правя. Ще затворя малко прозорчето, така че то ще се щупи, нещо ще ме направи на крачето. Но да, ще играем Грани накратко, не само да проверя тук. То с нещо тук добре ли е, бе? Напред цял екран, бе. Камерата си добре, всичко е добре. Може малко да е силна музичката. Тъй ще намаля. Ще не гледа, че да. Мисля да започвам с играта. Я да видим това, моля ли? Добре, никога не съм играл в сега играта. Тук има normal, има difficult има, т.е. трудности, има practice, което пише, това е тренировката и казано, и пише difficult practice, което е, тъй казано, да, тренировка. Грани не е в къщата. Сега може да експлорираме къщата на спокойствие, без тя да не безпокои. И там отдолу това пише все още, че нещо може да ни убие. Сигурно. Тук имаме Nightmare, което не знам, някакъв кошмар имаме, не знам. Трябва да ми има още Easy, Грани е в къщата, не супер бавна, няма такова скърцания. То има скърцания, има и някакъв бонус ден. Не знам как ще го взема. Има normal, hard. Вече е по-бързичка и има така екстрим. Екстрим, какъв ще разиграем сега? Това пак слушаш човек. Не. Без това не го знам кое, тъй ще го оставя. Те ще го направя. Добре, те ще го оставя. Това е quality. Добре, стига сме разглеждали играта, че минаха 50 години докато разгледаме играта. 3 минути са минали. Има интро. Аз не видях началото. То пак сега стана твърде тиха играта изведнъж. Чакай, че шпука малко тъй. И къде сме? Някаква гора. За това беше първата игра, която просто видях в Steam, затова реших да инсталирам. То не е да инсталирам, да я купя, да. Там имаше някаква... Каква беше тази? Там имаше някаква... жена с... Не, това беше дух майче, не знам. Но беше с бяла рокля и държаш май нещо, не знам. Трябва да разуча малко. Това беше най-странното... Ти беше най-странното нещо, което съм виждал в цялата планета Земя, смисъл. Някой просто тротарите и нападиш Земята. И така, нека да видим тук какво ще прави. Той има фенер. Ние бяхме къде. Но вижте, да, това беше първата игра. Не е безплатна, поне телефонната версия на играта е безплатна. И да. Така, някакво са тези... нещо пише. Това пише? Чакай, мисля, че... Leave this house, което означава трябва да избягаш от къщите. Добре. Тук пише 5 days, т.е. 5 дни. 5 дни
нещо се случи след две, не знам. Някаква ваза е. Space Drop. И мога да бутна. А тук си го мога да се крие, нали? Да. И картина, нищо има ли там? Не очаквам нещо да има. Чакай. Малко, да. Добре, това е добре. Това какво е? Баня. Има малко кепчук. Част за картина. Тук точка, където падаме от това, което не знам къде води. И падаме точно върху скърцането. Това е много интересно. Ти беше много странно. Определено не знам. Тук има друга. Тук има кашони. Ги мърднах по някакъв начин. Комент пак шикничета. Това какво иска? Weapon Key. Което аз не знам как те е. Това тук не знам какво е. Това теги. Част за пушката. Част за пушкане, къде? Трябва да говоря по-силно, защото няма много ма хваща микрофон. Тук без да искам просто те паднах. Добре. Тук иска чук. Част за пушката пак. Едно. Това е едно. Тесно. Тук иска нещо не. Ти каква си? Това е някаква галка. Извинявай, брата, ма какво? Тук има някакъв ключ. Куда стая за... И тук пак да се кърцане. Тук мога ли? Тук мога да се кърим. Тук има газолин. Тук надолу какво е? Тук какво е това? Само някъде по-слям ще в някакви... Ето и малко прилича на... не знам на какво. Има някакъв капан или какво е това, не знам и това е. Трябва да го целя с нещо. Не ми се лепанки, тук има нещо. Това е някакъв скелет, майче, не знам. Това какво е? Малко е слънчка в водичката. Това е отвънка. Тук. Какво? Стана брат, някак се опустах без да искам. Значи малко ме клякане, да. Нали задава била съда да се движим. Се вземаме нещата. Чакай, то така и пише, бе. Space, да. Има Remove Bear Traps, т.е. капан, който видяхме на началното меню. Use. Да използваме нещо. Да се крием. И да използваме лева бутон на мишката, т.е. този, за да казвам да шотвам. Ще чуя малко, те казваме да жмурка, както ви казах в предното видео, ще трябва да бъда с тях. Нека това го вземем. Тук явно някаква храна за да търсим. Иска чук. И това е, майче. Това мога да сигурно. Тук има нещо, което е... Това е скалтфелка. Тук някъде излява. Това се видях просто не очи. Това какво е? Искаш? Скакътим плява с някакви ножички. Тук трябва да сложим картината, т.е. двете части, които намерихме от картината и явно по този начин ще да бонус деня. Не знам. Какво има?
сауна някаква явно. Тук ще предприема явно бабата, когато играем. Ай, тук е слагаме. Какво е? Амо, да. Нямаме шотгън. Има... още една част. Ние знаем къде е последната, тъй че... Това какво ще мога... мога така да вляза в количката, бе, да, сти, бе. Аз направо не мога да стъгна така. Колко ти ли това, бе? Не знам. Не знам. Тук може пак да се крие. И тук пак отива някъде. Интересно. Тук искаш сейфки. Тук имаш едно място още, което трябва да бутна. Това е бил предният човек, което пише, че той е бил на последния, т.е. петия ден в тази къща. Тя чува всичко и трябва да бягаме. И някакви глупости, дето не мисля, че ще накратко. Това трябва да гледам. Тук къде излизаме? Пак се чува тук някакви штуци. Интересно. Тук светите с лампички. То как свети, човек? Това е някаква... не знам какво чешка нещо. Има такова. Dangerous. Тук може нещо да направим. Winch Handler. Тук може да се крим. Тук какво искаш? Пейхауски. Какво ще има там? Вин Господ. Къде има ти бензина? Защото явно тук го изпусна. Някакси той мина през стената и да. То може да се скрим? Не знам, ще тествам да играем с нея. Това ще бъде в следващия епизод. И отидахме. Пак скърцаме. Някакво нещо. Някаква книга. Шонка. Тук пак има скрипче. Трябва да запомним скрипче. Добре. Тук иска спайдърки. Не искам такива глупости, което нещо си, някакъв телевизор, още една част. Winch Handle. Ще чакаш обаче. Искам по-да как е бъде. Добре, някак се натиснах бутона за хакане. Най-вероятно, като идваме, трябва да затваряме вратите, за да може по този начин да я забавим, защото мисля, че така ще я забавим по някакъв начин. Нека да видим това, за къде беше. Знам де, ама буквално так му го видяхме. F. Ето ни беше ли да махаме траповете? Ето се знае, той се знае. Тъй. Както виждате, съм с очилата, басти. Да, с очилата са, както ви казах в миналото видео, което обяснявах в канала и да глупости. И чука е тук. Добре. Предполагам, че ще тук, защото мисля, че е по-напред. Някак си го вземам. Добре. Както виждате, съм с очилата, както ви казах в миналото видео, ще съм с тях във всяко видео. И да. Това е някаква... Това не мисля, че е Гари. Не знам. Има някак ще ми падаш. Добре. Special key. Какво? Special key. Какво ми е Special key, брат? Тук ли някъде го взема? Кажи го чаках някъде. Така имам още една част за питинга. Тук нещо няма. Тук има доста сега чак забелязах. Някаква тежака съчка. Чакай, what? Това също така книга, която аз бях взел. Weapon key! Weapon key! Къде им това от и оръжия толкова? Нещо падна.
А той за кашанки. Такова. Добре, нека да отидем по плая, като явно тук ще минавам, явно, защото те искам. Нека да видим какво има тук толкова, че... Не сме на партиците, нищо няма ни направи тази. Това е там. Фейсбук. Някакъв... в тъй имал кол... Чак, какво? Кол бил? Кол бил? Чакай! Не, то ме замази! Това не мога да пусна. Пусна. Ей, ти си ужасно. Значи, то явно и бабата и мен мога замазя. Това е отдавна. Трябва да те повече нямаме тая. Чакай, че чулата ми подразниха малко, трябва ще ги почеша. Нека да видим. Това е скъп кросбол, да. Има пълно логично. Нека все пак да разгледаме тази стая, която видях. Това е... чакай. Не го затваря, после се чуя да съм... това е отверка ли? И него трябва да го тъсква. Перфектно, че го видях, защото не си взех това. Тук има някаква вече. Чакай, това го взех само. Чакай, ти нещо ми направиш ли? Тук ще се скрия за всеки случай. Тук трябва майче. Да, тук трябва да сложим книгата. И това е някакво дистанционно, където май видях. Ти летиш. Извиняй, брат. Цетка. Тук има някакви картини. Някакъв баяк. Тук тя е била в някакъв затвор. Тук е някъде. И това е някакво пиано. Интересно. Затова е пише Уилс. Добре. Нека това видим. Метна, къде ги постави това? Тук има скърца. Да, ние не идвахме, само ще ви знам. Тръм, така, която малко ще изпълна. И така падаме, няма моби. Тук е, може да... Не знам какво това е. Карбати. Не знам какво е това. Това ще е за колата си. Някаква батерия. Пепърс. Хубаво е да го тествам този пепърс. И да видим колко изкуствено има, защото той май лъже срещу бабата. 1, 2, 3, 4, 5. 5 са. 5. Свърши. Това е... то... Добре сега. Тук значи има слънче. Добре. Хамър, т.е. чук, който имаме. Cutting class. Тук иска това. Master key. Тук пише, че тя ще се бъде скоро. Да не се бъде скоро. Paddle key. Paddle code. Някаква ръчка да махнем. И тук трябва да сложи това. Що толкова много неща е тъствата, каквато са тайлата. Нека това да го видим за къде е. Предполагаме за колата, но не сме видяли все още какво има за нея. Това... това... значи трябва това го събавя. Карти той иска. Да. Чакай какво? Spark plug, engine part. Тук е карбата. В последната част трябва да я намерим. Някъде я оставихме, забравих къде беше. Чакай, че бъдетон, че ще ми пада тук малко. Човек. Това не се надявам да не днем толкова много време на минимизата, защото ще е ужасно да твърдим. Тук няма повече нищо. Брат, спрей са, бе, нищо съм ти направил. Това е за отвънка ли ще? Не знам, ще поставя така. Имаш кухня, нещо подобно. Нека да видим какво е това.
Има някакви шкафчета. Мога да се крия в тях? Да, мога. Yes. И това е. Това издаваш ми дай това. Тук има. Скрът се няма, бе, брат. И последно, тук е някакво... И тук пак е... И това е... Шейнката. За... такова... Ножици... За... Ножици. Не знам за какво сте ме, те ще ви оставам там, като разбера ще ви взема. Тук има още едно, чакай, ще те метна тебе. И тебе ще те взема, това ще ви взема. Точно, бе. Трябва да търсим явно разни неща. Добре, ще взема кросбола. Лавал кросбола е за оръжие. Как ти ми трябваш, така че лават. Да, това малко шум тук издадох. Това е пак. Пиша, че аз не можеш да ме замази без да искам да се да маза отново. Чак, искам да ги пренеса заедно. За съжаление май ще носим подобни идеи. Да. Това го мятам да падне. Да. Последната част. Тук да искам да правя дата. Това хвърляме. Това го вземаме. Значи с клик е шот. Добре. Те ги затварям така, макар че не знам. Добър, бе! Ти не те знам дали ще ми помогнеш. Това го вземам, чакай. Тя ми даде, те казано, бонус ден, който в къщата. Това е добре. Се опитам да правя спейс. Видим макарки. Добре. Това ще ми трябва. Ето бърз е тук. Да, иска газолин, ма ние нямаме газолин, понеже може да се кача тези слаби. Понеже по някакъв начин май е паднал от картата, не го знам. Паднал от картата и не с колата, няма да избирам изключи този епизод. Освен ако не го намерим някъде, ако можеш се мърдиш малко до скората. Така, това го слагам там, да. И мастер ки. Ето е последната част, човек. Вижте ме колко съм тъп. Чакай да взема и това. Това едно не знам за къде е. Не мога и да го пипам, тъй че явно не ми трябва. Но нещо означава се някакъв код сигурно. Така че сега дълги числа не сме видяли. Да видим. Ще клекна за по-бързо. И това да, може да го пуснем. Добре, ще затворя печета. Имаме пушка! Да, ама тук от бабата няма за конята спорта. Тук какво иска? И тук иска бабики. Да видим. Това не мога. Това не даш. Така да го вземем. Но за съжаление, какво ще искаш? Да, ще бъде пак и не. Тук имаш пак някакви
шкафчета. Код. Да, това не трябва. Супер. Как не съм? Бе, те знаем, брата, какво си. Те чивай. Да, тук малко са... Ето, да, и сега ще дадем там случайно. Така, надявам се тъс някъде се да ни скочи и да идва. Чакай. Тя ми скочи, нищо няма. Тя просто пакна. Здрасти. Малко стана очички миш. Тук малко тъмничко. Добре, няма да го тъмбат, не искам нещо да бъгна играта, зато си стои там. Бе, чакай. И... Добре, ще да се видим нещо. Не знам дали вие го чухте, ама... Аз го чух. Не. Господин, каквото си там, моля да се нищо да ми прави... Чака. Тук какво има? Тук май, че може да падам. Здесь искам го направих, просто исках да ви някак ще ми спаси една връзка. Разбира се. Ден... И тъс май, че спусна ключа. Чакай, какъв ключ казвам, бе, брат? Какъв съм тъп. Но тя нещо там се чу едно май, че изпусна някакъв ключ ли? Не знам какво, нека да продължавам сега, защото сега е доста интересно. И нека се върнем тук, също не чакай. Къде? Няма. Добре. Спайдер. Това го знам за къде е. Някак си скочи в това и паднах просто. Нека да видим подното. Да, ще чакаш малко. Искам първо да отида и да видя нещо, само тук малко кръчето ме засърбя. Да отидем на таванчето и да видим какво има. Това е... Омага, от тук трябва да падна. Омага. Какво искаш? Спешъл, имаме го. Хамър. Тук има някакво легалце. Няма да пада повече. Ама нещо майче, ама не знам какво е. Чакай, от колко време записвам? Чакай, 28 минути. Охо, то 28 минути, човек. Не знам колко ще програм, докато не ми гледат, аз няма да се оставите. Добре, значи ми трябва двата предмета, които знаем. То беше там, а то се върна на място. Да, това вече е малко крипи. Да не би знае с бялата огля да го е върнала. Нейно ли? Коя е тая? Никой не знае. Това е някакъв манекен. Тук сме с специални ключи. Така че, тук имам пак патрони. Това е някакъв ужасен баят. Предполагам, че това трябва да го оцеля, така че нека го вземем. И искам да пробвам нещо. Тук мога ли да падна? Нищо ми се... Малко скърцах.
Но това, което там го стрелнах, имаше някаква парабола, майче. Така че и тук сигурно има, така че и спя. И има някакъв ръсти падоки. Какъв е този ключ, бе? Все едно знам за какво е този ключ. Никога не съм виждал този ключ. Но ще внимава. Чакай, че което ми трябваше. Така. Се, брат, како са правиш тук? И тук майче трябва да сложим да защото и там може трябва да минем. Това имаш някаква камера. Това няма. Тук най-вероятно трябва да пустим мечето. Или какво беше ми бъде. Ето къде ми клас. Но преди да отидем долу, нека да видим. Тук предполагам трябва да съм клетнал, защото мога падна, ако съм прав. Така ваза. Добре. Тук, тая камера. Добре, тенгик. Също съм прав. Така. Това ще се... Чакай. И тук... Иначе това си ще не затвори, добре. И това трябва да го следи. И това е лука. Някакво колело. Тече, тепта. Имаш късмет това, че те гледах. Иначе ще я да съм най-следва. Така, това го вземем, защото знаем за къде ни трябва. За 2 места ни трябваше. Пак ще минем тук, ще поправя, майче. Добре, чека аз къса ми кажи, аз паднах просто. То се бъде. Айде така може да избегнем. Звънче. И предполагам, че вратата вече са зелени. Да, т.е. Да. И какво? Добре, това откъде трябва да го намерим някой обясни. Предполагам, че тук трябва да дойде. Ще изчакаш. Някакъв сегмент все едно. Никакви части за колата само една да я намерихме. То две да има изубихме него. Тук не можем. Добре. Но нещо, което ще запиша е това да гледам всички места в тая, защото съм най-тъпия човек. Как може да не видя това място? Толкова ли стирам, че чак ръцете са ми замазали човека? Или просто се страхувам? Нека да видим. Оставих майче тук от факта. Предполагам там ще трябва да дъпнем това. Ръчката. И тъй казвам да падне. Да я дърпнем ръчката и да ще се отключи. И ще не остава само майче падалки. Нали? Или ще нещо от това. И да, това сме го дърпнем. Абе, става в това, бе. Може да отидем там. Айде, ходим. Някакъв... рейндж. Това не знам за къде е вече, защото буквално не съм го загледал. Рейндж. Нека да се това. Тук излезаме ли, бе? Това го поставя, за колата. Не знам дали е за колата, всъщност имам просто да предполагам. Чакай, тук има някакви паречета, даски. И тук, също е така толкова стънчо. Там нужно места с него. Човек!
нещо свети. Свети, това е колета. Това е газолина! Това е газолина, човек! Ай, човек! Газолина! Много флаши на оцелява и е дошъл чакай да се това е ядника. Естина, това е ядника. Някаква пъченката. Ставам нещата. Тук явно има нещо. Ей! Само не знаеш, тук има затвората, а после я взехме. Та сега тук. Много да не усеща се така да си. Че се стесна. От тези пак се. Ако тръгне към мен, барамата. Каква там пускам? Ой, така се лечи събота. Yes! Там ще е слъчено, у нас ги отгнали, какво беше? Абе, за това го знам. Слъченя. Тата си. Не се пъща, брат. По никакъв начин. Аз съм за теб съм. А тя пак отива там. Чак толкова страшно, нека да тези неща да ги имаме. Може само някой не ги знае, ама някой не начисти. Но хубавото е, че когато се минат не е паднал от карта или от нещо толкова човек, той е просто паднал от тук. Значи това е тая... Поне аз така ви мисля. Нали да вземем може предмети от сенчи. Нека видим тук да го направим и ако искаш да си правя картата мина и с някъде ходи си с F беше. О, това ми харесва как пълната казвам Отело е. И ние сме готови. Той карти вземам и го пускам там в всеки случай. Така. Чакай. Рейндж. Да, ние го намерихме буквално там. И остава с парк. Мисля, че само... Нека да го видим това.
И това трябва да го вземем. Сейф ки, мисля, че видях тия 5 минута. Ефки, мисля, че го видях тук, че беше. Това е луден си. Запиши нещо като ръчка. Това е някаква пъчка, човек. Вау. Беше. Това е много грешно. Нека тия парите да ги пуснем и да отидем там. Ти мисли това, което търсих. Такила. Знаеш какво пуска предметите. Такила. Но преди да отидат там пак, да се върна пред този момент там долу, дето гледа някакъв странно. Ще видим какво има в тия предмети. Де падни както трябва. Как ги... така, пусни ги, човек. То с някакъв... Толкова си сака, човек не може да пусне това да го вземем. Но единственото хубаво нещо, което мога да кажа, играта не е лоша, сигурно става, но телефона също трябва да я пробваме. Телефона трябва да се има преди да е, което не знам къде ще я пробвам точно, но ще видя. Чувате A-Space, защото гентистам буквално трябва да ги взема било за първите. Така, това го слагаме това. Падлки! Yes! Нека да видим това, къде го пица. Това, не кол бил, дето видяхме. Чакай, тия лас мен. Не чакай, падлки, да вземе. Не баблки, което го видяхме. Той май ни дава още един, който не знам къде ще го гледа. Нека това да го... И може да се тръгнем майце. Преди да се тръгнем. Искам да видя това там, което го видяхме, дали е истински край. Мога да взема парите. Пробвам това нещо по някакъв начин да се изгуби. Тук ще трябва да се посчерват. Знаеш, какво не ми се занимава. Следващия епизод ще видим. Нека да излезам. И искам кутия. Добре, знаеш какво, ще избягам вече. Няма да търся нищо повече, просто бягам. Това е тя. Practice mode. Good job. You managed to escape from Granny's house. You didn't die again, but this time it's Granny's house.